Здравейте, приятели, днес какво на TV. Това, което ще видите сега, всъщност е един много добър сервер, за зомби сервер намерих в така като се рових. Това е Plague. Чето само се избере тука. Бегай! Бегай тука! Така. И като цяло е много добър, няма базука, няма... О, фак, фак! Няма базука, няма джетпак и това го прави доста интересен всъщност. И определено много ми напомня на един на Бургаснет. Който беше също много добър сервера. В момента FPC-то е стабилно, доста. Като на зомби плейга, както знаете, целта е просто да не се заразите. Зомби класовете са Classic зомби, Fast зомби, бърз зомби, нали? Аз съм с Jump зомби. Оф, че е цялото. Е така малко... Амо паковете не знам на колко... Демидж са, но предполагам, че на 1000. Апа, окей, малко грешка. Та заразиха ни тук с Infection Bomb. И сега сте наред с зомби да играем. Зомбитът имат купен, граден Night Vision. Тук мога да използвам едно, казва се Knife Blink. Но май няма да е нужно. Какво направите? Чудя се дали да го използвам или да си го пазя. Той се съм лимите там от това. И ако го използвам, не, няма смисъл. Умирам. Така не че. Умирам, умирам. Айде бе! Стоп. Айде, уби го! Не! Не! Така, значи, вижте какво има. Ти-вирус, антидот, това е да... Ах, пак се живих. Ти-вирус, антидот. Абе, общо взето няма базука и няма джетпак, което е страхотно. Това е лип, не знам какво беше, мисля, че нещо за скачане. Но сървъра определено не сте много го бива, много ми хареса. Както казах, напомня ми за Бургаснет, който бяха доста добри сървър всъщност. Така че няколко гледа клипа. Аз съм... Не, всъщност няма да се кажа нека. От Бургаснет, там имаше и много добър детран. Всъщност там бяха най-добрите неща, които видях също от CS. И там беше най-доброто зомби, но просто там, колкото разбрах, са им изгорели глупостите. Компютрите, хостването. Детрана беше също много добър. Не съм срещал и до този момент толкова добър детран. И сега просто намерих това зомби доста случайно. Сега се чуя дали да използвам най-в блинка. Не, бегай! Бегай! Ето, използвах го и точно накрая. Това беше за верта му. Так бъжай да го заразя. Нещо. Сега ще запълните тук селекцията с калашника. Значи, доколкото знам има Nemesis, ама не съм много сигурен, не съм виждал още. Аз играя от съвсем скоро. Има също и такива... Survivor 100% има. Така използваха бомба да ни заразят.
няма го бъга тук. И направо се прицаках, често казвам. Ай, зарази го! Аре, бе! Така, по принцип съм по-напредал, но предвид, преди бях доста добър всъщност. Бях един от най-добрите. На зомбите. Бега, бяга от тука бе, човек. Е, сега ще му бъде да ръка. Нищо. Нищо. Но е доста забавно, така ви гледам, че картите са... Ама защо не спаунва тук, не мога да разбера. В смисъл, не мисля, че е респаун. Тук няма да ги минем без тея бомбите. Нямам просто пак, аз влязох малко по-късно в сервера. И повечето са си взели нещата. Аре! А така, айде заразих първия си. Така, 9 там пак. Поне ако имах още един аупак, ще да е по-добре, защото... Тук чувам, че има някой. Повинен сега, ако му се навръти двамата, може и да успеят. Не съм много сигурен. Но това за мен е най-забавният мод на CS, който може да съществува изобщо. Манете ви тия хънасата и глупости. Детрейсове и т.н. Детрън също е забавен. Когато е направен като хората, естествено. И когато има хора. И добри, и пекани. Пичове, тук не ги познавам още хората. Подсъквам, ще ви кажа, по-нататък. Преди малко бях влязох и за 5 минути направих 20 на 5, ама тя карта беше по-голяма. Тук малко се забавих. Така, фреймовете паднаха тук. Добре, както и да е. Надявам се да ви хареса този клип. Скоро може да направя друг, не знам дали, ако искате пишете. Сега ще ви е само... Ще прескоча този рунд, аз даже не виждам времето къде, колко време остава. Ще прескоча този рунд и на следващия ще пусна пак видеото. Така! Опа, чакай, не му... Абе, стигай, брат. А, така. Значи сега прескочих, както казах, само да си оправя мишката, то и започва голямата пцалка. Убиха единия. По принцип тук патроните са лимите, т.е. Фак. Като стане така червено, бягайте, защото това означава зомби маднес, т.е. Не го спират куршумите! Шит! Ето как го загазих! Факов! Той беше много гадно, честно. Така... Аре, брат. Не успях тук да го хвана. Аре, бе, тука! Така успях малко да го напия поне. Тук е трудна работа, често казано. Но... Опа! Сега ще ви покажа най-блинка как действа.
Само да ми се покаже, ще го колна. Ако имам, естествено... Шет. Е, далече ми, няма да рискувам с него. Знам някои магийки да цвиха с най-блинковете, бях добър. Но съм просто на много малко здраве. Как ти иде? Хубаво време, аз да е Христос епизод и до пак. Чао! Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.